Моите деца ще имат всичко. Всичко ще им купя, всичко ще им осигуря. Нищо няма да им липсва. Да. Ще ми купиш ли шоколадов крем? Не. Тогава ще си го направя сама. Елате с мен. A few moments later. Сега ще ви покажа как да си направите здравословен какаов крем. Тук пред мен имам обикновено какао, птиче сирене, едно пакетче ванилия и кленов сироп. Малко ще сложим. И чоп. Сега ще ви демонстрирам как да си го приготвите. Изсипваме котиче сиренето. Ето това какаото. След това ванилията. И 40 мл кленов сироп. Сега си взимаме една чашка. Сега малко ще го украсим и вуаля! Ето така! Бон апети!